Бившият волейболен национал и разпределител на ЦСКА Иван Зарев се върна на игрището, след като тежка контузия прекрати състезателната му кариера преди няколко години. Зарев даде началото на международният ученически турнир «Спорт волей», в който участие взеха 24 отбора от 12 столични училища. Проектът е организиран от волейболиста, който в последните години е инициатор на редица обществено значими каузи. Навръх студентският празник Иван Зарев заедно с друг бивш национал Евгений Иванов и волейболната легенда Димитър Златанов отново стъпиха на игралното поле, за да предадат частица от опита си на младите таланти. Вижте още в следващите минути. Волейболни звезди и техни малки последователи изпълниха залата в Националната спортна академия Васил Левски. 24 отбора, момчета и момичета между 5 и 7 клас от 12 столични училища се впуснаха в двудневна битка за спечелване на трофея в международния турнир «Спорт волей». Инициатор на надпреварата е бившият национал Иван Зарев и неговата организация «Младите в действие», за да подкрепят младите таланти и да им предадат частица от своя опит и умения. В залата бяха волейболната легенда Димитър Златанов, бившите национали и състезатели на ЦСКА Евгений Иванов и Светозар Иванов, наставникът на армейците Александър Попов и бившият национал и капитан на тима Николай Иванов. За малчуганите бяха организирани импровизирани тренировки, в които бивши и настоящи състезатели показваха отделни елементи във волейбола и обясняваха тяхното изпълнение, което предизвика огромен интерес сред децата. Организирането на един такъв турнир се оказа изключително сложна работа, но екипът, ние, който събрахме, така мисля, че успяхме да се справиме. Както казахте вие, да видя тази зала наистина пълна с деца е най-хубавото нещо, защото аз смятам, че проблема в България е с масовия спорт и трябва да има наистина повече такива събития, на които децата просто да спортуват, да се събират заедно, да се сплотяват и да се учат на работа. Това е основното нещо, което учи спорта. И тук искам да благодаря специално на Столична община за възможността, която дава на неправителствените организации да кандидатстват по различни проекти, които са финансирани от столичния бюджет. Проекта, който го спечелихме именно там. Именно той ни накара да се съберем, да се сплотим като екип и да напълним тази зала с деца. Бихте ли ни казали малко повече за вашата организация Младите в действие и как се роди идеята за нея и за организирането на такъв турнир? Историята така е доста дълга, но общо взето събирането на младите в действие беше породено от направата на детска площадка в Княжево, което беше инициатива на Дружение за Княжево. Ние там помогнахме и видяхме, че с общи усилия, когато хората си помагат, нещата се случват. Именно за това просто искаме ние да накараме младите хора малко да се събуват и ако може да бъдем ние тези, които да запалим искрата и да почнат да се случват доста повече такива хубави неща. Има ли идея тази инициатива да прерасне в нещо по-голямо за бъдеще? На нас точно това ни е идеята, защото смятаме, че тези проекти трябва да градират. Не е въпрос да се спечелят едни пари просто така да останат. Въпросът е такъв, да направим волейболни школи в училищата и да има два турнира от логото на спорт волей. Единият да бъде коледен, другият да бъде някъде пролетта. За да може децата, когато тренират в училищата, вече направихме първата си школа в 26-то училище и сега са тук децата им е много интересно как ще се представят те на самия турнир. Искаме просто в повече училища, повече школи, просто децата да спортуват. Това ли е може би начин на връщането към масовия спорт, особено след това представяне, което беше на Олимпийските игри в Лондон, като български спорт като цяло? Смятаме, че точно това е начина и това, че тази зала е пълна, показва, че наистина може. Стига да има желание и много-много работа. Вие следите ли какво се случва в българския волейбол, тези проблеми, които раздират националния отбор? Знам, че вашата инициатива подкрепя и Матей Казийски, с когото се очаква тези дни Камил Плаче да говори в пореден опит да го върне в националния отбор. Да, ние с Матей сме приятели, така израснали сме заедно в Славия и той подкрепя цялото това нещо, което го правим, защото като национален състезател всеки милее за този спорт тук в България. Колкото повече условия се създават, толкова по-добри таланти ще излизат. Мисля, ако създадеш условия на едно дете да играе, винаги от един отбор ще излезнат двама-трима, които наистина могат да минат към елитен и професионален спорт. Проблемите в федерацията, това в никакъв случай не е хубаво нещо и трябва да бъде изгладено всичко и нещата
да продължат да върват в тази правилна посока. Очаквате ли от тези деца тук и от тези турнири, волейболни школи, които планирате да създадете в училищата, да излязат новите таланти, това ново младо поколение? Това е наша мечта, да се надяваме, че стъпките, които правим, ще доведат точно до това да се намерят нови таланти, които да попълнат някой ден националните гарнитури. Това ще бъде за нас най-голямата гордост. За децата това ли може би е най-големият стимул, допира до вас, до така големите имена в волейбола? Смятаме, че да, защото когато видиш нагледно един двуметров волейболист, как стои, как се държи, за тях това наистина ще бъде стимул да върви в тази посока. Иван Зарев сподели, че за него това е най-голямата радост да види тази зала днес пълна с толкова много деца. Това ли е всъщност целта на този турнир? Естествено. Значи да запалиш децата по спорта, това е най-хубавото нещо, което може да направи един спортист. Защото ние като спортисти сме се реализирали, дали сме достатъчно на волейбола, сега искаме да запалиме другите да дават. Защото това е бъдещето. Волейбола се почва от тук, от тези деца. Волейбола не е само национални отбори или клубните отбори. Това е така наречената основа на пирамидата. Допира на тези деца с вас, това ли е най-големият стимул за тях? Предполагам, че да. Лично ще говоря от моя опит. Аз на времето, когато бях на тази възраст, ме заведоха на един финал Левски ЦСКА. Тогава играеха Боре Кьосев, Любо Ганев, все известни имена от близкото минало. Аз бях толкова впечатлен от тях, че може би това беше нещо, което ме накара да продължа с волейбола. Това ли е начинът да се възроди масовия спорт в България, за да изникнат от тук, може би, бъдещите шампиони? Това е начинът, само че не само във волейбола. Трябва във всички видове спорт да се организират такива турнири и такива мероприятия, защото, пак казвам, това е основата на пирамидата. Спортът тръгва от тези деца. Когато имаш ресурс от, да речем, 5000 деца, от тях 100 могат да станат истински добри професионални спортисти. Когато имаш 100 деца, от тях ще станат двама професионални спортисти. Аритметиката е много проста. Вие тук днес може ли да видите някой бъдещ шампион? Ами, малко е рано все още, за да може да се прецени дали някой ще се развие, но пък човек никога не знае. Ще погледам и ще видя. На преварата се включиха и възпитаниците на средно специално училище за деца с увреден слух, професор Дечо Денов. В турнира има и международно участие в лицето на учениците от сръбския Босилеград. Състезателите ще получат тениски и медали, а за победителите ще има и лакомства.